Във вторник следобед гледате всеки следобед с мен Криси и аз оставам ваша компания във времето до 18 часа. Отново ви напомням за нашия Facebook. В социалната мрежа ни откривате като всеки следобед с Криси, изписано на български език. Коментирайте темите в предаването, гледайте предишни издания, които сте пропуснали. Ако имате желание да ни напишете имейл, можете да го направите и на нашия адрес всекиследобед@kanal3.bg. Сега започва нашата юридическа консултация и днес ще говорим за връщането на работа след майчинство. Мой гост е адвокат Ирма Владимирова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Може би първо да започнем от опциите, които имат мамите. Кога могат да се върнат на работа? Решение на всяка майка е кога да се върне на работа. Дали дори да изтекла първата година след раждането, или след втората, или след третата, или в някакъв междинен момент, в който майката реши, че вече е готова да се върне на работа, или просто е принудена да се върне поради финансови причини, или някакви различни. Така че по всяко време майката може да се върне на работа, като работодателят е длъжен да възстанови майката, да я върне на работа на същата позиция, при същите условия на работа, така както са били преди да излезне в майчинство. Тъй като много често срещана хипотеза е злоупотребата с работодателска власт тогава, когато една майка иска да се върне на работа, а пък работодателя не желая майката по различни съображения. Това много често се случваше след кризата 2007-2008 година, или след този период. Тогава, когато работодателите даваха едни по-високи заплати, бизнесът вървеше добре, а пък след това вече, нали, имаше една такава стагнация, свиване на бизнеса, свиване на приходите, на оборотите, и те вече или не можеха да си позволят да дават същите заплати, или просто не желаяха да го направят, тъй като пък на пазара излезнаха вече други хора, които можеха да вземат позицията на майките при по-изгодни условия. Така че тази хипотеза се случваше много често след кризата, когато работодателят просто слагаше картите на масата и казваше: ти не можеш да се върнеш повече тук. Категорично едно такова поведение не е съобразено с закона, противоречимо и представлява злоупотреба с работодателска власт. Какви са другите хипотези, при които работодателя би могъл да използва работодателската си власт и да откаже да възстанови една майка на работа? Тогава, когато е закрито част от предприятието, в което е работела майката, или щатното разписание и длъжностното разписание вече са така променени, че такава длъжност, да речем, би могло дори да не съществува. Също така, работата, която извършвала майката, може да бъде изнесена като външна поръчка, онзи термин модерния, аутсорсната. Но така или иначе, работодателя е длъжен да върне майката на работа, независимо дори да са налице такива хипотези, дори, нали, просто да са се случили, а не да са целяни умишлено от работодателя, така че да се заобиколи нормата и майката да не може да бъде върната на работа. Просто работодателят е абсолютно длъжен да върне майката. Било то и да й предложи друга позиция, която да се доближава или пък да е коренно различно от предишната и преди да излезе в майчинство. Работодателят по всяко време може да отправя всякакви предложения до работниците и служителите, не само тогава, когато една майка се връща на работа. Решение на работника или служителя е дали да приеме това предложение. Категорично не е длъжен и майката не е длъжна да приема едно такова предложение. Също така, възнагражденията и работното време са честа тема на обсъждане тогава, когато майката се върне. Връщането на майката на работа не е повод да се преразглеждат трудовите правоотношения. Майката има право да се върне при абсолютно същите условия, при които е напуснала, нали, поради бременност и раждане. Е била в такава временна неработоспособност. Никаква промяна в работното време не може да й бъде вменена като задължение. Не. Ако в трудовия й договор има отразяване на точното работно време,
примерно от 9 до 5, като, само като пример го казвам, значи тя се връща от 9 до 5 край. Не може а какви да са опциите и да се защити, ако все пак има промяна на условията и на труд? А никой не може да й наложи такава... Тоест тя може да напусне, но така или иначе самото и желание да се върне на работа означава, че тя иска да работи и иска да работи при предишните условия. Законът дава ли някакви специфични права, защита? Ами по-голяма защита от това, че никой не може да й промени условията на работа без нейно изрично съгласие, то по-голяма защита от това няма. Разбира се, работодателя има лостове, които са граничащи с това да са законни. Да променя по някакъв начин или просто да огорчава живота на работника или служителя, но няма правно средство, няма правен механизъм, по който да промени тези условия. И може би е хубаво да се каже тук, че работната заплата, възнаграждението, еднолично може да бъде променено от работодателя само тогава, когато то се увеличава. Работната заплата не може да се намалява еднолично от работодателя. Или става с изрично писмено съгласие на работника, или няма просто някаква друга, друг правен механизъм, по който работодателя да намали работната заплата. Това важи само в частност, когато работникът или служителят, в конкретния случай майката, се връща от майчество или по принцип? По принцип винаги за всеки един, който е работник и служител по кодекса на труда. Работното време и работната заплата не могат да бъдат променени еднолично от работодателя. Единственият начин да бъдат променени е чистото съгласие на работника. Много често се среща хипотезата, в която работника в голямото си желание да се върне на работа, нали е склонен да подпише всичко, така да се каже. Но така или иначе това е израз на неговото съгласие, което той изразява писменно. Ако той не е съгласен, никой не може да го накара да подпише каквито и да е документи и да се съгласи с едни променени условия на работа и на труд. Длъжностната характеристика също. Тя не може да бъде изменяна, не могат да бъдат вменявани повече задължения на работника или служителя, нито пък на майката, която иска да се върне на работа. Не може да бъде променен типа на договор, да речем да е срочен или да е при сумирано изчисляване на работното време, ако то оригинално не е при сумирано изчисляване на работното време. Единственото, което така би могло да бъде хипотеза, в която работника или служителя следва да се съгласи с някакви променени условия, това е ако мястото на работа на работодателя е променено. Да речем, била някъде си под наем и просто е сменил офиса, сградата, локацията. Това е, така ми се струва, че е единствената хипотеза, в която просто на работодателя няма как да върне работника или служителя на абсолютно същите условия, такива каквито са били преди излизането на майката в този отпуск поради временна неработоспособност. Ползва ли се с някакви специални права майката, която се е върнала на работа? Дава ли закона специална защита, някакви други права? Тогава, когато майката се върне на работа и детенцето не е навършило 8 месеца, майката има право на един специален отпуск, който е 2 часа на ден, които са или на куп взети, или разбити на по 1 час, 2 пъти дневно. Отпускат се по още един ден, струва ми се, без да съм категорична, но сигурна, за един ден отпуск за отглеждане на малко дете. И всъщност това са привилегиите, които би могла да има майката, която се е върнала на работа преди детето да е навършило определена възраст. Като казахме, майката може да се върне по всяко време на работа, но първата година и се изплаща обезщетение за временна неработоспособност, което е равно на процент от заплатата ѝ или от осигурителния доход, на който е била осигурявана. В момента, в който тя се върне на работа, обаче, престава да получава обезщетението. Престава да получава обезщетението, да, точно така е, защото тя вече се връща на работа. Обезщетението е за временна неработоспособност.
При отглеждането на дете до 2 годишна възраст, майката получава минималната работна заплата месечно като обезщетение, като има право и до навършване на 3 годишна възраст на детето да не се върне на работа, като работодателят е длъжен да й запази мястото. И за тази последна една трета година тя не получава никакво обезщетение или възнаграждение или помощи или нещо друго. Има ли някакви специални действия, които трябва да предприеме майката, връщайки се на работа? Трябва ли да осведоми компетентните институции, Националния осигурителен институт? Не, това е задължение на работодателя. Работодателя подава едни декларации. Най-често те са изготвени от счетоводството, което така си кореспондира най-успешно с Национален осигурителен институт и Здравноосигурителна каса. И не е необходимо абсолютно нищо специално да прави, просто трябва да уведоми работодателя си, че желая да се върне на работа и от кога желая да се върне на работа. Важен момент, който е хубаво да се спомене, е, че майката има право на отпуска, който не е ползва по време на времето, което не е била на работа заради майчинството или заради отпуска за отглеждане на дете до там 2 или съответно 3 годишна възраст. Годишният платен отпуск, който и се полага към времето и в което е излязла. Точно така. Ако правоотношението бъде прекратено, да речем по взаимно съгласие между страните, работодателят е должен да изплати неизползвания платен годишен отпуск. Като философията на закона е, че майката не е седяла вкъщи да си клати краката или да се забавлява по градинките, а тя е полагала един труд, който е равностоен на всеки един труд, който се полага при един работодател. И заради това философията на закона е, че майката следва да бъде обезщетена с отпуск, нали, в който да може да отдъхне и да си почине ефективно. Дава ли някаква защита срещу уволнение закона на майката? Знаем, че децата доста често боледуват в ранната детска възраст. На майките им се налага да отсъстват. На работодателите това не им харесва. Харесва или не, това са постановките на закона. И те са длъжни, всеки един работодател е длъжен да се съобразява с това. Ясно е, че децата боледуват и ясно е, че предимно майката ще се грижи за детето тогава, когато то е болно. Разбира се, закона дава възможност и на татковците да се включат тогава, когато децата са болни и те да се възползват от болничен. Така че избор на ниво семейство е кой ще полага грижи тогава, когато детето е болно. Иначе работодателя няма право да прекратява трудовото правоотношение, нито на основание това колко често боледува детето на служителката или работничката, нито че боледува, нито колко често се случва това, нито пък това би могло да бъде аргумент за прекратяване на трудовото правоотношение. Едно такова уволнение би било абсолютно незаконосъобразно и съда би трябвало да го отмени. Нали, това закона няма такова основание, което да предвижда прекратяване на трудово правоотношение поради често боледуване на дете или нещо такова. Не. Има ли задължение майката да се върне на работа или може да отлага във времето до момента, до който не прецени, че е готова да се върне? След изтичането на 3-та години е интересна хипотеза какво би могло да се случи. Не, няма задължение да се върне майката. Може да си пусне винаги молба с предизвестие за прекратяване на... А трябва ли да се върне на работа при това положение? По време на предизвестието? Тя на практика, да, тя се връща на работа, но физически, нали, този момент конкретното връщане на работа няма да бъде осъществен, тъй като тя, връщайки си, подава молбата и тя може да бъде от същия ден, в който се подава молбата или да бъде подадена, да речем, по-рано и да е считано от някаква малко по-късна дата. Т.е. тя все още би могла да бъде в някакъв тип отпуск поради отглеждане на дете или в
така нареченото майчинство и да си пусне молба за прекратяване на трудовото правоотношение с предизвестие, винаги може да го направи. А също така може да отправи предложение до работодателя правоотношението да бъде прекратено по взаимно съгласие. Няма такава пречка, която нали, да е на лице, за да не се случат нещата, ако и двете страни са съгласни. С две думи, тогава, когато има съгласие между страните, договора винаги може да бъде прекратен, а в противен случай с предизвестие. Добре. Адвокат Владимирова, благодаря ви много за днешният разговор. Адвокат Сирма Владимирова, в нашата юридическа консултация говорихме си по темата за връщане на работа след майчинство. Сега продължаваме с едно видео, което взимаме назаем от мрежата, в което ще можете да се насладите на красотите на остров Маврици, наречен островът на емоциите. Вижте. Thank you.
Прекрасно място е Маврици. Ако ви предстои почивка там или пък където и да било, обаче си трябва специален хранителен режим. Това е трудно предвид факта, че се оказва, че ние българите доста обичаме да си похапваме тестени изделия и дори сме на първо място в Европа по консумация на хляб цели 95 броя годишно. Може обаче да има и алтернатива, вкусна и здравословна на хляба. Каква е тя, вижте от следващото видео. Здравейте, казвам се Стефан Ригоров. Със съпругата решихме да създадем тази фурничка хлебна къща. По принцип имам различно образование. Занимавам се с екологично образование, екологични политики в Бразилия, в Щатите, в Италия, като сме развивали различни програми педагогически за деца. Преди малко успяхме да видим как се приготвя квас за хляб. Според проучване, българите ядат като че ли най-много хляб в Европа. Как си обяснявате това? Това си го обяснявам с традициите, които имаме на Балканския полуостров, консумацията на хляб. Преди 1912 година хората в България са били на второ или трето място по продължителност на живот, която е към 90 години средно. И са яли пак хляб и кисело мляко. Така че консумацията на хляб е нещо хубаво, но нещата много се променили от миналото до сега. Проблема с хляба по-настоящем е, че хлябът, който се произвежда масово в огромни количества, по 100 000, 200 000, 300 000 хляба на ден. Докато една малка пакерна канаща, това е хляба, който ние правим, произвеждаме по 60, 70, 80 хляба на ден. До 120, 150 хляба, които се ръчно направи, най-вече се правят без мая, без никакви подобрители, консерванти, само с квас. Може ли хляба да бъде и вреден? Хляба, разбира се, че може да бъде вреден, не само вреден, но и много вреден. С това се обяснявам и многото проблеми, които имаме в България. Значи хората са свикнали да ядат много хляб и не давайки си сметка за разликата в качеството на хляба, продължават да консумират хляб, който е пълен с набухватели, с подобрители. За два дена хваща муха и буквално разгражда здравето на хората, разсипва здравето на хората. Така че в съвремето човек по-добре или сам да си прави хляб, или да купува малко повече пари, да купува по-качествен хляб, но да избягва масовия хляб, който се предлага за употреба. Защото е наистина много вреден. И самата мая, и самите набухватели, и самите подобрените така да дадат повече, но това е отрова, която ти разваля организма. И стомашно-чревни проблеми, и въобще и калци, и магнези не се освояват, въглехидрати също, така че е нещо доста проблемно става в съвремето. Хляба става проблем. От храна, основна храна става в основен проблем. А има ли здравословен хляб и как бихме могли да си го замесим, да си го приготвим в къщи сами? Има здравословен хляб. Благодаря ви, че дойдохте днеска. В момента провеждаме и курс за квасен хляб, как да се прави хляб. Здравословният хляб се прави с квас, без мая. Това е продукт, който се получава естествено. Замесва се брашно, 100 грама брашно с 80 мл вода и вече може да сложи някакъв стартер, който да възбуди ферментация. Може и без стартер. Това ще чака 30 часа. Всеки ден обновявайки го по тази рецепта, 100 грама брашно, 100 грама квас, 60 грама мл вода, се получава квас. Тази квас може да се обявява в течение на години, може да се изсушава. И приготвянето на хляб с квас е много просто, много лесно, не изисква никакви специални умения. Хлябът е много по-вкусен, много по-полезен. Но това, което решава, че не става бързо. Ето това е. И също така не става голям. Значи този хляб е 650 грама. Един хляб, който е направен с мая, е 650 грама, стига до тука. Така и толкова по-голям. Тоест, кваста не надига повече от 80%. Основното при хляба с квас е, че този хляб се съставя не само от хлебни дрожди, но и от лактобацилликусови бактерии, млечокисели бактерии. Това са различни видове лактобацилликус, които са различни от лактобацилликус, който се намира в киселото мляко, лактобацилликус булгарикус, но са лактобацилликус сан францисканус и още 2-3 вида лактобацилликусови бактерии. Тези млечокисели бактерии разграждат самия глутен на различни аминокиселини, позволяват по-добро усвояване на протеините и на всичко. И също така лекуват стомашно-чревни проблеми и въобще подкрепят цялото здравословно състояние на човека.
Разликата е, че благодарение на кваса и на дългата ферментация се тези лактобацилусови бактерии разграждат глутена. Така че хора, които имат проблеми с глутен, не може да консумират лимецовия хляб, пръжения хляб, 100% ръжен хляб, който е. И този хляб не хваща мухъл, не хваща плесен. Може да седи 6 месеца, имаме хляб, който от 6 месеца никога не хваща мухъл, никога не хваща плесен, защото лактобацилусите бактерии не позволяват това нещо. И защото не се слагат подобрители. Ако видите хляб, който хваща мухъл или оранжев или син за 2 или 3 дни, значи този хляб е пълен с разни подобрители, консерванти и всякакви други добавки. Другото нещо е качеството на брашното. Масово в България се сее фуражна пшеница и се предлага пшеница, която е за животни, за стоката и се предлага за хляб и се използва в масовия хляб. Аз съм доволен, че именно в България намерихме и има много добри доставчици на екологични брашна, брашна без подобрители, на достъпна цена и най-важно, които желаят да работят с малки пекарни. Допреди скоро имахме на обучение един пекар от Бирмингам, който каза, аз имам проблем, защото когато искам да си купа 200 или 300 кг брашно, те не ми го позволяват. Мога да взема само 1 тон, 2 тона или 3 тона. И в България, слава Богу, ние нямаме този проблем. Изключително съм доволен от качеството на брашното, което получавам и от Лимеца, господин Петко Ангелов от Източните Родопи, от Мелница Баван, в момента и собственик е тук, Николай Гаджев, който помага и на деца с увреждания, и на деца от домове, има и социална дейност, така че работим с хора, които имат не само пазар, но имат и социална дейност, социално отговорни, екологично отговорни. И това е нещо, което ме радва, че успяхме да намерим. Каква е разликата в хляба от този, който са правили едно време нашите баби и този, който приготвяме днес? Разликата между хляба, който правим ние в момента, и хляба, който са правили едно време нашите баби. Съществуват много фурни за квасен хляб, но типичното за нашата фурна е, че ние работим по български рецепти и правим автентичен български квасен хляб. Разликата е, че той е по-тежък, на малко по-малки шупли, по-устойчив във времето и разликата между автентичния български квасен хляб и западния внесени рецепти за квасен хляб, да речем рецепти, които са внесени от Франция и от Англия, е това, че при българския квасен хляб ние чакаме по естествен път, съобразяваме с естественото време на заквасване. Докато френския квасен хляб се прави една технология, която е ретардация, вцелава се в хладилник и се втасва в хладилник, което не е по естествен начин. Тоест не е хляб, който се прави по естествен начин, но хляб, който се прави със смесване. Докато българския квасен хляб, едно време хората са го правили, замесват го и в зависимост от времето, те не са имали хладилници, нали? Тогава преди 100 години, 200 години, а си го оставят нощеска да втаса или през деня го оставят да втаса. Така че мога да кажа, че правим хляб, който е автентичен български квасен хляб и точно и плюсовете ни за хляб са плюсове за автентичен български квасен хляб. Изключително лесно се приготвя замесването и втасването от 4, втасва от 4 до 8 часа. Първо втасване зависи от температурата, второ участване е 1 час и вече се пече. Сега ще извадим хлебчета, така че ще видите и нашия пълнозърнен хляб. Така изглежда. Така изглежда един автентичен български квасен пълнозърнен. Хотена и како хае? Който кваста е 15%, брашното е интегрално пълнозърнесто брашно, грахам без никакви подобрители и консерванти. Този хляб засища много повече, отколкото хляба, който е с подобрители, който е с мая, няма нищо общо между хлябовете. Не случайно основно клиентите, нашите клиенти са майки с дечица, които са загрижени за това какво консумират децата.
Още за хляба ще ви разкажем утре, а сега идва ред на рибата бангус. Ако това име нищо не ви говори, трябва да знаете, че на Филипините дори провеждат такъв фестивал. Събитие, на което всеки може да опита и да се наслади на местния деликатес. Вижте част от еуфорията по време на таз годишният фестивал. Следва рубриката ни Лица и днес Деси Жаблянова ни среща с една жена с много таланти, певицата Вили Рай. Какво сподели тя пред камерата на Канал 3? Вижте. Замина твоя влак, как ще мога?
как разтревожена е лута се душата, пак разпъната на кръст. Новото при мен би трябвало да като певица да кажа, че имам нова песен, нали оттам да започна. Имам нова песен, тя се казва «Който обич няма». Продължението «Нищо в живота той си няма» или «Нищо на земята той си няма». Една хубава балканска песен. Тя е направена, музиката е на Максим Горанов, написал е текста на Надежда Захарева. Това искам да ти кажа за пръв път пред Трети канал, че това са първите българи, които работят с мен. Може би, когато започвах след консерваторията в България, имах песен, която беше писана за мен, но това беше в много ранно моя възраст, започваща. Мисля, че Тончо Русман беше нещо много отдавна. Винаги съм работила с сръбски композитори. Искам да ти кажа, че това са истински професионалисти. Съм доволна, защото след имената сръбските, които преди съм представила, голямото име на Раде Радивоевич, Александър Ковачевич, това са наистина едни от най-добрите. Максим Горанов е един страхотен професионалист. Надежда Захарева е една солидна, хубава поезия. Така че си мисля, че на този фестивал, където съм поканена, вече няколко години участвам, а това е Пирин Фолк. Има и неща, които аз харесвам, а това е, че не е изразително фолк, а има и по-малко експерименти, които можеш да представиш. Моята музика бих казала, че е балканска по-скоро, но има и от модерни елементи. Ти ли поиска така да звучи тази песен, да бъде за любовта? А знаеш ли, когато господин Пензов ми се обади, че ме канят да участвам на този фестивал, което за мен не се случва в България често, в сърбите ми обръщат повече внимание, но сега аз миналата година усетих, че имам успех в поредицата години, в които съм участвала и че когато излезнах на този рецитал, публиката реагира бурно, този балкански с духови инструменти, с хубавите ритми, публиката много топло ме прие и реших да не експериментирам. Аз като Водолей обичам да експериментирам. Той път в този жанр, но да бъдат български авторите. Така че Максим ми показа песента, която беше с много хубави балкански ритми, обаче ми се струваше, че малко повече аранжимент има в песента, колкото песен. Представих си я на сцена, аз много харесвам. Вече нямаме тази привилегия да работим на сцена, да светнат прожектори, да ни пляскат публика. Повечето сме на така имитираме пеене или сме на някакви по-мини сцени. Аз съм от генерацията, която помни големите сцени и затова Пирин Фолк ми харесва, защото имаме голяма сцена, има публика, имаш възможност да реагират. Много е спонтанно и реших, че на сцената това интро, което имам дълго от тъпани разни гайди, ще играе танцова трупа Етро Поле. Това са моите танцори, балканска младост, много готин състав. Ти си представих как ще изглежда. Но имаше дупка, в която исках нещо съвременно, затова поканих един мой колега, той е чернокож, Анди, ние сме работили преди. Анди беше в Германия, той свири малко китара, интересуват се от реге и от един особен рап, който е малко по-словли, бих казал аз. И се получи много добра комбинация. Надявам се, нали, има време да изненадаме публиката. За сега още е така топло, не сме я пускали никъде. Мисля, че ще имате възможност да я чуете. Какво е за теб тази нова работа с българите? Един вид в началото си, но имал малко така недоверие, предизвикателство, повече отколкото да се така да се дадеш от раз. Знаеш ли, аз съм работохолик и съм била винаги в кухнята на музиката. И затова моята музика много хора не я познават, защото тя си е работа музика. Значи аз и лично имам ученици, които ще уча да пеят, имала съм много стабилна школа, или ще бъда вокален продуцент, или когато записвам песен, тя трябва да е изпипана, както беше в собствено студио някога, в студия в Белград, с филхармония на Белград, с джаз оркестъра на Белград, на фестивали на живо. И тук предизвикателството да влезеш в студио българско на не свое, на хора, за пръв път в България, ми беше много интересно, но това са, трябва да кажа и да изтъкна, че по нищо не сме по-назад. Влезах в едни супер професионалисти и супер професионален екип.
Доволна си от крайния резултат. Ами, мисля, не знам, ще бъде според мен такава песен, чак пък с чернокош на сцената. Имам идеи да, не знам, още обмисляме с него дали да, той да бъде с калпак български и, или аз да бъда като българка, или да, дали пък той да изиграваме някакъв арт, съвременни хора да влезнат в балканската лудница около нас. Но според мен умешването на културите е много интересно, защото самата песен е който обич няма на земята нищо. Това може да се каже навсякъде по света. Няма страна, в която това да не важи, че любовта е нещо, което е мотив за всичко, което се нарича изкуство, нали, мото. Така ли е при теб? Любовта ли е мотива за всичко? Ако ти кажа, че напоследък се интересувам от градини. Да, любовта. Любовта за мен е била и пагубна, много тежка, много, много трудна, с много депресии и обратно, много щастлива. Аз споделих с тебе, че в момента живея с Клиф. Женени сме от 2 години, но тази година, откакто мама почина, Бог да я прости, изгубих един много мил и драг човек. Вече 6 месеца, 7 месец Клиф живее в България. Преди когато се оженихме, аз пътувах до Оксфорд, пътуваше той до тук. Сега той се пресели и наистина решихме по-голямата част от времето да живеем. И в тези, бих казала, зрели години, аз намирам, че наистина от сърце, че съм много щастлива. И че не трябва да не го казвам, а че трябва да работя спокойно. Преди много се нервирах за несправедливостта около музиката, около моят талант, около моята кариера. Аз имам няколко албума, които България не знае. Имам един Сянка на мъж, един албум, който ти, спомням си, че отрази по някакъв начин, когато излезна. Много малко чух. В България не можеш да се чуеш по радиото, много рядко по телевизия. Отразявате нещо и след това замира, защото няма тази фабрика, която да продължи. Та, любовта е нещо, което може да даде на музиката муза, но без нея да я докосваш истински, не може добре да се живее. И този човек, който е до нас или до мен, наистина ме разбира, аз се чувствам спокойна, той е истински джентълмен. И аз като продуцент на песента ми, сега ще кажат, ето, някой веднага вложи в нея, но без това не може. Аз си мисля, че той харесва, че пея. Той не е от моя бранш, преди това и Зоран, който е баща на моя син и дядо на моите внуци, който почина преди 3 години, голяма звезда сръбска, и следващият човек, с който живях и толкова драма имаше около него. Мисля, че човек трябва да си измине пътя, за да оцени и да достигне нещо много семпло. Не съм мечтала в живота си, но за сега аз съм много щастлива с Клиф, защото той се възхищава на това, което правя, и аз се възхищавам на умението ми да ми дава любов, да ме успокоява, да ми дава неща, които аз преди не съм. Страхувала съм се дори да ги чувствам. Плюс... Градинарството? Градинарството, да се фукам ли, не знам. Градинарството, аз напоследък така, за пръв път в моят дом съм собственичка на нещо, което няма мама, няма някой друг, който да се грижи. И затова напоследък, като ти казах преди малко какво правиш, Вили, ами правя си къщата по някакъв тихичък начин, не помпозно, не богаташки, а с кътчета, които след като художник мога да направя, да приличат на мен, като градинката, като двора, като прият, барбекюто. Пътуваме с Клиф често. Друго, ако имаш такива възможности да живееш добре и имаш къща в Кипър, защо пък не живееш в София, а седиш там, в Етрополе? Ами, за Кипър това е идея на Клиф. Ние нямаме такъв маниер да сменим мястото на живота си. Значи, това си представи твоите родители сега да живеят цял живот в една къща, която са правили, изведнъж стават на 50 и кусор години и казват, айде стига, сменям, отивам на някакво топло място, живея в Африка или не знам. Клиф пожела да си купиме къща там, и защото обича да играе голф и защото обича да е топло. И тя не е нищо особено, тя е просто една арт, такава къщичка, в която много добре се чувства човек, спокойно. И когато е с любим човек и когато му идват, очаквам, тя е нова, да идват приятели. И също свързана с музиката, защото аз пък чувам някакви неща, които преди не съм познавала. Аз се интересувам. В Кипър има много интересна музика, там са различни култури. Сега гледам, ние сме в турската част на Кипър, не в гръцката, която е много екзотична.
и нямах малко така, имах чувството като българка, къде ще живея през сред хора, които никога не съм виждала. А той е в една планина, близо до манастири, мирише на хляб, на маслини, огромни градини с портокали, един екзотичен байка свят, в който темпото на певицата, която не е осъществила своите мечти тук точно в България, леко започнаха да бледнеят, нека става така, както трябва. Но новата ми песен и участието ми на Пирин Фолк с благодарение на Клиф, на моя съпруг, който успя да ми помогне в това, и професионализма на Максим Горанов с помощта на моята идея за Анди, който ще бъде интересен, ако режисираме добре с Калинка и танците. Смятам да бъде, искам да имам, доживява музиката деси като спектакли малки. Вече не ме интересува да отида в някакъв клуб, да се напея на ретро неща, които вече всеки пее. И не може да говорим за шоу-бизнес. Аз видях в Англия чудеса. Той е от един бормант, от един град Клиф, в който като вървиш през 500 метра има нов състав. Рок, арт, кънтри, страхотни групи, в които продуценти минават и виждат дали е певец, дали е група. Това е един плаж от 15-20 км. Ние такъв пазар нямаме тук. Аз на своите години мога да лета, но се радвам, когато имам спектакъл, когато мога да го представя. Това ще бъде Пирин Фолк. Желаем успех на фестивала. Това е финалът на днешното издание на Всеки следобед. Благодарим на всички, които избраха да прекарат последните 2 часа с нас. Завършвам с една хубава поговорка от неизвестен автор, която гласи: по-добре да бъдеш малка светлинка, отколкото голяма сянка. Тълкованието от вас. Сега останете с новините и Деси Пейчева. Ще се видим утре малко след 16 часа. Приятна вечер!